Скъпи брати и сестри, здравейте и добре дошли на нашите вечерни молитви с размишления за днес, събота, 24 юли. Започваме с 6-та глава на Деяния на апостолите и разглеждаме разрастването на църквата и избирането на 7-те дякони. А през тези дни, докато учениците се умножаваха, се надигна роптание между гръцките юдеи против еврейските за това, че при всекидневното раздаване на потребностите техните вдовици били пренебрегвани. Тогава 12-те свикнаха всички ученици и казаха: не е добре ние да оставим Божието Слово и да прислужваме на трапези. И така, братя, изберете измежду вас 7 души с добро име, изпълнени с Божия дух и с мъдрост, които да поставим за посрещане на тези нужди. А ние ще постоянстваме в молитвата и в служението на Словото. И това предложение се хареса на цялото множество и избраха Стефан, мъж пълен с вяра и със Святия Дух, и Филип, Прохор, Никанор, Тимон, Пармен и Николай, един прозелит от Антиохия. Тях поставиха пред апостолите, и те като се помолиха, положиха ръце на тях. И Божието учение растеше, и броя на учениците в Йерусалим се умножаваше твърде много, и голямо множество от свещениците се подчиняваха на вярата. Коментаторите понякога третират тази сцена и следващата история на Стефан изолирано от предходните глави. Причините за тази практика включват използването на термина ученици за вярващите за първи път деяния и позоваване на апостолите като 12-те. Въвеждането на групи известни като елинисти, елински, гръцки юдеи и еврейски юдеи и господството на Стефан в този раздел, като споменат за първи сред дяконите. Въпреки тези отличителни черти, обаче, тази сцена следва от близо 5-та глава, тъй като през онези дни я свързва плътно с предходните събития. Обобщеното изявление в 7 стих, а именно и Божието учение растеше и броя на учениците в Йерусалим се умножаваше твърде много и голямо множество от свещениците се подчиняваха на вярата, припомня за по-ранните обобщения на 2-та глава и 4-та глава, и въпреки, че не се споменава споделянето на притежания, включва добавянето на свещеници към общността. Стихове 1 до 7 от тази 6 глава продължават драмата на прокламацията и съпротивата в Йерусалим, демонстрирайки, че непрекъсният растеж в общността поражда проблем в грижата на нуждаещите се и че общността бързо предприема действия за коригиране на ситуацията. Стих 1 потапя читателите в поредица от трудни въпроси, най-спорният от които е идентичността на гръцките юдеи и еврейските. Термина хелинист е рядък и не се среща в съчиненията по-рано, макар да ясно да произлиза от елин, което се отнася за някой, който е грък, или в по-широк смисъл за всички неевреи. Тази връзка дава основание да се предположи, че елинските юдеи в този пасаж са или прозелити юдеи прозелити, или християни езичници. Ако езичниците вече присъстваха в Йерусалимската общност, то тогава разказа за коренили в 10-та глава и особено последвалите противоречия в 15-та глава биха били трудни за разбиране. Ока е склонен да идентифицира групи хора по основния език, който говорят, така че ако те говорят гръцки, това са гръцки юдеи. А елинист тук вероятно се отнася до гърци. По-късно в 9-та глава Лука ще използва елинист, за да назове евреи, които не са християни и, както казахме малко, преди малко, по-скоро са прозелити, гърци прозелити, които искат да станат юдеи. Почти сигурно е, че това са евреи, които говорят гръцки. Евреите тогава са били, които са се обръщали към Христос, са били такива, които са говорили арамейски. Тези различия в използването на езика може да се свържат с други различия в културата, превръщайки конфликта в истинска възможност. Някои тълкователи водят тези потенциални различия по-далеч, отколкото позволяват доказателствата, постулирайки отделни християнски фракции. Елинисти, които са критични към храма и благосклонни към включването на езичниците, и консервативни евреи, които защитават храма и закона на Моисей.
И все пак историята е забележителна с портрета си за прякото отношение към сериозния проблем и не съдържа намек за продължителна борба за храма или спазването на закона. Това обаче не означава да се отрече историческата вероятност ранната църква да е преживяла конфликти и разделение, но извеждането на контурите на такова разделение от разказа на Лука е трудно, тъй като интересите на този разказ се крият другаде. Тук целта е да се изборят 7-те дякони, които да служат заедно с апостолите, предимно около трапези. Но както ще видим по-късно, Стефан, пълен с благодат и сила, върши велики чудеса и знамения и дори проповядва на народа. Нека Господ да ни благослови. Нека да се помолим. Господи, благодарим Ти, че с развитието на историята виждаме как църквата расте и как различните нужди са посрещани по различен начин. Тази нужда от решаване на проблема между гръцките юдеи и еврейските ни дава възможност да разберем Твоя промисъл за включването на всички християни в служението в църквата. Защото да, макар и само 7 да са били изброени тук, 7 винаги е било число на пълнота и Господи, по този начин ние разбираме, че Ти желаеш всеки да Ти служи с онова, което има като дарба. Благодарим Ти, че си ни поставил на мястото, където сме. Благослови ни и ни дай Господи от себе си. Бъди с нас и ни пази. В името на Исус се молим за това. Амин. Благодарим Ви, че и тази вечер бяхме заедно. Нека Господ да благослови всички ни. Амин.